българи. Това е живата история за хан Крум, един от най-прославените и велики български владетели. Хан, който е спомогнал в огромна степен за утвърждаването и разрастването на България. Хан, който е бил не само пълководец и победител, но и един от първите законодатели у нас. Владетел, поставил основите на българското общество и единство. Управник, положил огромни усилия, за да се въведе и възцари справедливост между поданиците му. Освен гениален военачалник, Крум е и талантлив държавник. Той създава първите писани закони. Закони, имащи за цел да се осигури ред в обществото и да се намали беззаконието. Тези закони са популярни и до днес. Кражба. Той нарежда на своите подчинени да направят всичко според разпоредбите му, за да се изкоренят кражбите. На всеки, който е залавен да краде, се налагат много тежки наказания, в това число и физически. Целта е да се гарантира сигурност на имуществото на всеки и да се предотвратят посегателства, които биха нарушили обществения ред. С тази мярка владетелят иска да възвърне доверието между хората и да покаже, че властта ще се грижи еднакво за всички свои поданици. Забрана да се проси. Да се дава милостиня само на нуждаещите се и болните. Да не се дава нищо на просяци, ако те са крадци или имат неморално поведение. Клевета и лъжесвидетелстване. Предвидените наказания са строги, за да се предотврати разпространението на лъжи и злонамерени обвинения. По този начин законодателството насърчава честността и отговорното поведение в обществото. Ако някой обвини другиго, да не бъде слушан преди да бъде разпитан. И ако се окаже, че клеветил или лъже, да бъде наказан сурово. Пиянство. Крумовите закони съдържат разпоредби, насочени към ограничаване на пиянството и други социални пороци. Пиянството се разглежда като поведение, което може да доведе до безредици, насилие и до отслабване на обществения ред и покваряване на младежите. Даването на милостиня. Да се помага на тези, които са в беда и не могат сами да се грижат за себе си. Да им се дава според нуждите, за да не се налага отново да просят. А заможните българи бъдат пример за състрадание и милост към по-бедните си събратя. Равенство между поданиците му. Хан Крум с мъдрост постановил закони за юридическото изравняване на прабългарите с други народности, живеещи в пределите на държавата. По този начин народите получават равни права в една обща държава. Всички имат право да обсъждат и да подпомагат приемането на важни решения, свързани с управлението на държавата. Освен държавник, хан Крум е смел войн и мъдър пълководец, достигнал огромно разширение на българските земи. През 803-805 година той покорява остатъците от аварският хаганат
и превзема град Пеща на река Дунав, днешна Будапеща, като там установява границата на България с франките. След няколко години той успява да завладее важната крепост Сердика, която има изключително стратегическо значение. Войските му пропъждат всички ромеи от града. Но най-голямата битка тепърва предстои. Няколко пъти византийският император Никифор I напада българските земи. А кулминацията настъпва през 811 година. Византийската армия преминава Стара планина. Хан Крум разбира, че не може да се противопостави на елитната армия и напуска столицата Плиска. А там му оставя малък брой защитници. Той изпраща предложение за мир, което не е прието. Плиска е превзета. Ромеите подлагат местното население на жестокости и насилие. Хан Крум изпраща ново предложение за мир. Но и то отново се отхвърля с надменност от императора. Той смята, че българите ще бъдат напълно подчинени. Затова след Плиска решава да продължи похода си през българските земи на цяла Мизия. Виждайки всичко това, хан Крум не може да приеме унижението на своя народ. Той събира воеводите си и заедно решават да спрат византийците и да им отмъстят за жестокостите. Войската се реорганизира. Преградени са всички старопланински проходи, така че ромеите да не могат да се върнат обратно на юг. Никифор усеща опасността, разтегля отрядите си и решава директно да се прекоси Стара планина. Той се установява на лагер край Върбишкия проход. Рано сутринта на 26 юли войските на Крум обграждат византийците. Императорът разбира нерадостното си положение и казва: „И крилати да станем, никой да не се надява, че ще избегнем гибелта." Започва битка, в която българите засипват византийците с дъжд от камъни и стрели. Самият той загива веднага, а армията му е напълно разбита. Хан Крум се връща победоносно в столицата Плиска, която е в руини и пламъци. Народът посреща своя хан и неговите герои. Всички ликуват. Хан Крум заповядва от главата на император Никифор I да бъде направена чаша, обкована с сребро. А думите му: „Като не искаш мира, на ти секира", отекват през вековете. След тази победа българите завладяват Месемврия, днешен Несебър. И Адрианопол, днешен Одрин. Така, благодарение на своята държавническа мъдрост и военна сила,
хан Крум се превръща в един от символите на българското могъщество и единство. Символ на силна България. Благодарим ви